Мисля, че колкото по-тясно управляващите се придържат към официалната българска позиция, изразена в приетите от Народното събрание документи, от последният консултативен съвет за национална сигурност, колкото по-дълбоко се вслушват в гласа на българите у нас и в Република Северна Македония, колкото по-отговорно се държим като член на Европейския съюз и се придържаме към принципите и ценностите на съюза, толкова по-лесно ще им бъде в политиката и решенията спрямо Република Северна. Вярваме, че няма да свикате. Ще свикате ли консултативния съвет или не? Консултативният съвет за национална сигурност е орган за подпомагане на диалога и за търсене на общо решение в името на важни национални цели. Ако се търси широк национален консенсус по отношение на Република Северна Македония, то такъв не само че има, но и силно изразен в нашето общество и би следвало управляващите да са наясно с него. Ако целта е подпомагане на диалога и той е нарушен по някакви причини, диалога вътре в самата управляваща коалиция, то трябва ясно да се каже какви са причините за това, ако разбира се е нарушен този диалог. Има ли прогрес от страна на Република Северна Македония по изпълнение на нашия договор? Има ли промяна в позициите на нашите европейски партньори и европейски институции? Но по тези въпроси трябва да чуя министър-председател. Тоест, ще свикате ли консултативен съвет, тъй като не разбираме на това? Може би иска да промените тази позиция. Ще се съгласите ли? Бъдете сигурни, че ще продължа да правя най-доброто за България. Да отстоявам нашата история и култура, да защитаваме правата на македонските българи, да държим България на положение отговорен член на Европейския съюз, така че да имаме ясна загриженост и ангажименти за стабилността на съюза в дългосрочен план. И разбира се, ще продължим да работим така, че нашите братя в Република Северна Македония да получат гаранции, но и в същото време за един устойчив и необратим процес на интеграция. По-бързо да се освободят от оковите, идеологическите окови на тоталитарното югославско минало. Най-сетне политиците там да направят смелата стъпка, която да отвори перспективата за така мечтаното членство в Европейския съюз. Вие слушате премиера на консултативен съвет. Това, което казахте за премиера, очаквате ли да го изслушате на консултативен съвет за национална сигурност за тези въпроси, които искате да видите, дали има напредък от него? Първо, аз искам да чуя премиера по тези въпроси. Ако не свикате консултативен съвет, може ли това да предизвика някакъв раздор между вас и премиера, при положение, че това е неговото желание? Вижте, България има нужда от стабилност, но и от прозрачност и принципност в управлението. И аз се надявам, че този баланс ще бъде намерен. Миналата седмица говорихте с Емануел Макрон. В този разговор видяхме, че сте обсъдили и това, че Франция може да даде гаранция за отбранителните ни способности. Това в контекста на Северна Македония ли беше казано и по какъв начин могат да ни дадат гаранция? Нито интеграцията на Република Северна Македония, нито въздушният суверенитет на България могат да бъдат обект на договорки. Човешките права за тях не се преговаря. Тук няма пазарлък. Но мога да поздравя президента Макрон за неговото визионерство и смелост да търси адекватни решения за намиране на изход от тази ситуация. И разбира се, за отстояване на истината и справедливостта. Благодаря.